Здравейте, скъпи приятели! За всички, които сте от Ботевград и община Ботевград и региона, като Мездра, Враца, тук близо са Етрополе, Правец, Златица, Пирдоп, също, което е най-ни близко тук, мисля, че Златна Панега, Тетевен, Ябланица. За всеки един от вас искам да кажа, че една добра новина. От един месец сме отворили офис за сглобяеми къщи. Това е единствения офис за сглобяеми къщи в този регион. Няма друга такава фирма, освен нашата, в близо 70-80 км. Затова искам да ви кажа за всеки един, който желае, и за всеки един от цяла България, да знае, че имаме също и тук офис. Както и в цялата страна имаме офиси. Какво предлагаме ние? Ще ви дам пример. Ние сме единствената фирма, която прави следното. Решавате, искаме да речем къща, искате 50 квадрата. Или 20, или 100 и така. Ние имаме проекти от 20 квадрата до 1000 квадрата. Сядате си или с химикал вас, начертават си разположението на стаи, на хол, на кухни, на всичко, което искате да ви е във вашия дом. Изпращате ни го, качваме го в компютъра, правим 3D модел, как ще изглежда вашата къща, разположението на стаите, обзаведена, как ще изглежда отвънка. И така, ние след това ви го изпращаме, вие го одобрявате проекта и се започва процедурата по вашият проект. В цената какво включва? Защото много хора казват, ами скъпо ми. Да, ама скъпо ми, повече фирми не ви казват, че в цената включва проектиране на къщата, сглобяване на къщата, монтаж на къщата, докарване на къщата. Ние си поемаме разходите за работниците. Ние си поемаме абсолютно всичко, което много малко фирми го казват на повечето хора. Повечето фирми казват някакви смешни цени, да речем, примерно една къща ви казва 30 000 за 100 квадрата. Само че не казват на хората, че това не включва монтаж, докарване, разходи за работници и така нататък, и се натоварват самите хора, и много хора от нашите клиенти не се оплакват, че има много некоректни фирми. Един проект стартира, зависи от къщата. Ако някоя малка, може месец и половина-два, ако е по-голяма, 3 месеца. От метална конструкция, правим различни проекти. Можем, даже предлагаме опция да внасяме къщите, тези, които станаха само модерните от Китай. Ако някой иска да си поръча китайските, които са 42 квадрата, има и 50, 60 и така нататък. Но питате мен, не държа си на българското народното, защото моята преценка, че българското, което ние в момента нашата фирма предлага, ние сме с 20 години, се занимаваме с това, го правим качество. Какво е качество? Това са хубави и здрави материали, която тази къща, аз ви дам гаранция 20 години, че ще издържи. 20 години гаранция. Комфорт, без да съдържа влага, да ви самата къща, без да имате никакви проблеми. Така че помислете си добре и хубаво. Ако искате хубава, здрава къща, сглобяема, имаме няколко модела, сглобяеми къщи, сандвич панели, някои, които искат правото на клиента да избира. Имаме къщи, които са от гипсокартон, вата, изолация и така нататък, втори типаж. Имаме различни проекти. Сандвич панелите, има някои хора, че стават много по-бързо. Също така предлагаме, освен сглобяеми къщи, контейнери за живеене, фургони, бунгала, ако някой иска, хотели, ресторанти, магазинчета, павилиони, всичко може да спрямо вашия. Халета също правим. Така че каквото решите по ваш вкус и желание, свържете се с нас. Създадох група, която може да се присъедините, да следите които неща качваме, така че очакваме ви. Пак ви казвам, близките 60, 70, 80 км в радиус от Ботевград няма такава фирма за сглобяеми къщи. Постоянно имаме много ангажименти, така че пишете ни. Надявам се, че ще останете доволни.